на всички, аз съм StylePlay, тук Сергас и това е следващия епизод от Friend Survival. Този епизод ще правим и водна парзалка. Гледай ма in the face, бе. Гледай. Гледай. Трябва да се движиш по... Пак го напри, обаче си... Е, така си мърдай. Как? Мишката. Налявай на... Готов си мърдай. Да. Дай ти бие на глава. Така. Какво мога да взем от тук сега? Това че е за гости, за братика. Тук вземаш шайта ми нещо, но няма ти трат. Скиновете ни са прием. Спозирах ми епизода, спарах ми Кабалстон. Ето Сергос. Всичко ли мога да взем от тук? Ето ти Кабалстон. Всичко ли мога да взем от този чест? Да, но няма ти трябва в този епизод. Кирка, Даймонд. Фак я. Няма ти трябва. Аз се взех за всеки случай. Обаче, тук съм забелязал, че го няма това. Има и армор, аз ще ползвам армор. Омага. Ръмжене. Омага, бе. Ей, тук ми се да бъде. Това просто бях си го такова. Бяхме го измислили преди епизода. Не много големичка. Уютничка ще направим и така. Серго, телепортни се. Чай, ще опека тия две пуйки, стали? А? Не, не трябва. Ама аз нямам храна. Има 17 паражоли в честа, в печката моя, може ли да взема? Да, много ясно. Окей. Okay. Ама да обърках. Чакай. После ще ги... То почна да се стъмнява, ли? Да варим да спим. Да, почна да се стъмнява, аре. Бързо към леглата. Така. Аре бе, сега взема се една кирка и така. Бъгнали са се ни скинове, те нямаме скинове. Да, не бъд тъпто. Аре. Искам съм ляво, ей, фък. Левичар. Айде. Ти си е Кабълстон, ела, помага. Две. Парзалка, нали? Да. Та къща малко тук виси във въздуха. Ей, какво? If you wanna be with me... Сега, тук и я дигай така с едно нагоре. There are things we got, you gotta know. Е, така. Base down low. А? Какво? Чакай. Base down low. О, мага. Фрики! Омага. Не е така, Не е така. Е как? Е точно така е. Е хубаво, ще съм така, ще я правим и окей. Ти я дигай, аз тук ще очертая. Ма дай да слизай под земята. Не, но от тук те. Ето той така ще стане най-обикновена парзалка, врата. Не е така, окей. Трябва да е по-екстрим, малко така. Адрендалин. Мага? Кава стол не свърши ли? Не. Каша се фърла. Не се съмнявам. Ни кофти с водата правиш на зим. Еми и ти имаш безкрайни източник. Е, че какво? Какво им, че какво аз ти казвам откъде му взим? Е, братото ти малко скучна. Омага, бе, много е дигна, бе, омага. Е, бах ти голямата. Ми не си ми казвал колко. Чакай малко. Ела тук, къде се смени. Кирка имаш ли? Имам даймонд. Fuck yeah. Like a boss. О, мале. Ущипах се. Още ти трябва. И само това ли ще е парзалката? Еми някакво друго, ще си правим после слабчета. Boring. Ето и наистина, нещо по завъртук, така из... Не знам... Не знам, мен така. Обикновена парзалка някакво да правим. Омага, бе. Е, махни е тук. Аз ти... Чакай, тук, лага. Това всичкото го чисти. Лага, чакай. Повече не очиствай, аз го чисти.
свърши сока, фук. Какво ще правя? Е, Сирго, до тебе има едно, махни го. Логва, човек, омага. Чакай. А. Къде? Омага, бе. Що лефна, бе? На... Паузирай да не видя тайпито. Ако гледат, кой ти искат? Те без не мога влязат. Да. Ако влязат, ще ги бъннем. Много ясно. Да, ето. Да, и... Ще раздаваме правосъди. И той го учи с мене. Мале. Аз... Чакай. Ти вече имаш скин. Имам ли? Мхм. Е, при мен не са. Така. Сега. Я обери какво стана долу. Чакай, аз ще таком. Чакай се. Ти ще релогнеш. Ага. Имам ли скин? Не. Аре бе. Фак я. Фуцки я. Трябва да направим и... Сними слабо, бе. Направи слабо, бе. Аз тук имам някакво. Чакай. Кабълстон? Да. Секунда, бро. Чакай. Колко да направя? Не знам. За какво си слабо е? Е, кажи колко да направя, аз не да знам. Чакай. If you wanna be with me, then it takes you god to know. Нее. Я вим сега колко станах. 60. Сия толкова, сия толкова, сия сега. Окей. Битбокс плюс уригване е неравна бас, якото нещо. Сега нас. Аз от тази страна ще слагам, че слага от другата. Какво? Окей. Okay. Така. Мръдни се. Мисля, че стана много готино. Ми да, не, то само това ли? Те тук се спускаш и пуф. Сега. Обаче, ела направи ми... Мале, виж как ям. Ела, ела, ела. Отблизко. Гледай се. Обаче, едно нещо забелязах. Та ферма, та ферма няма ли да обираш? Сега ще оберем. Порасна, само обаче аз забелязах едно нещо. Което в миналите... Е, тук имаш 47 пържоли, които не са опечени. Е, тук имаш 17 стъкла. Оди, я знам. Служи кол да опечеш пържолите. То ни само с, в принцип, се занимаваме само с крафтване, правене на неща, не сме занимали. Да се подреждаме работи или... Ся, къде беше? Тук. Тук ли беше? Фрики, фрики, фрики. Те в печки нямаш нищо. Да, имаш. Точно така беше. Чакай. Okay. Аз сложа да опека, да се опечат да, тези пържоли. Тия две слабчета. Шупе ли яко? Омага! Това на какво ви прилича? Което знаеш ум. Кое бе, кое? Я? Не, зай бе. Не! О! Това като дървена дъска, скачем. В края на епизода ще скочим спокойно. И се парзалям. Към... Ала, че аз съм гладен. Аре! Омага? Сега. Знаеш какво? Какво? Така, какво щяхме да правим? А, да. Да оберем фермата. Преди да оберем фермата, трябва да направим стикс. Що? Еми да направим стълба, се изкачваме. В честа за гости няма никакво дърво. Омага? Ей, какво? Няма. Еми... Жиги да вземат от другите честове. Ето има 11 непоработено.
И станем тук преработим сам дърво. Юп. Българо-английски. О, тук си правил облекенило, облекенило. Юп. Така. Сега, какво да правя стикс? Си направил? Ти изими кофти и напълни вода, ако има. Оооо. Къде са кофти? Ими, явиш на... Че е на втори етаж ли е? А то май нямаше. Тука няма... Нямаш кофи. Как бе? Да направя ли? Нямаш кофи. Къде? Нагоре етаж няма. Надолу ни има, ето. Колко са? Две са. И къде? Ти в кой чест? Две кофи. Напред си две кофи. Окей. Okay. Их как лага. Фуцклак. Да се направя две кофите. Трябва да взема малко ерн. Аре, нали го взех, къде ся? Малко лаква. Малко ли? Малко? Те се стакват, това е... Яко. Всяко. Да взема вода. Да, и ела телепорт са при мене. Какъв е смисъл? Ти къде си? Аз му то намеря. Пейн, лопа. Е, ти си на парзалката, аз те виждам, какъв е смисъл. Ела, не, тук. Е, то ще трябва даже еднакво. Че, че трябва да прави малко фрирън скилс. Къде? Тук? Да, а така? Ами за кого две кофи? Ясно не знам. Аре сега са парзаляме. Уии! Много готин. Да, накрая пап. Обаче как да го направим и... Аз ти насла так кофа в водата. Не запази си кофите. Е кофите да, ама... Че ги стакна. Я вземи торчове. Аз ще обира бамбуковата ферма. Добре, а торчове... Зими торчовете. Чуля? Да се къде малко парзалката. В честа. Някои честовете. Ма ти значи не мога слагаш върху слава. Знам, затова съм го измислил. Омага. Охо. Ще видиш? Върто лагва. Какво? Чай. Чай. Base download. B-base. B-base. Бипка е фейс. Дините обрали ги и тя. Не, няма смисъл. Хубаво. Сега какво торчо е да взема? Чай затворя вратата. Да, аз пак, а. Аз е тука в честа за гости оставам бамбука. На втория етаж го стави. Чакай. Какво значение има? Както и да е. Аре. Сега торчове искаш да взема, но те къде са торчовете? Аз взех торчове. Тук един. Какво е фортун? Кой е? Имаш един енджат на една кирка на Breaking 3 и фортун. Форчан? Не. Не форчун. Еми? Еми, трябва да ти да видиш някъде. Но си... Така. Много епичен стана. Само толкова ли освети то? То няма повече. Например, служи е тука. Е, виж, е тука. Виждаш ли ме къде съм, ела? Къде си? Тук. На парзалката съм. Е тук. Ти имаш торчове в себе си? Не. Как? Ими то това стана много готина парзалка. Толкова ще бъде осветеното, няма повече. Ела са парзалями. Да не се спълни някой моб? Не, няма.
Да изяде пързалко. Нека, че се смине, се пускай, мери. Тъпа направо. Да, ти направо тук. Аре. Малко фрирано мене. Скачай. Три, две, едно. Уи! Аре, на три сега е две, три. Аре, се прибираме къщата. Да нанкаме. Ай. Омага, забих се. У вратата. Аре, няма влизаш. Заби пак, ти стоиш пред вратата. Чакай да се оправи. Добре, както казах, моята тактика винаги всички сървъри. Сезам, сезам лигни на легото. Става. Сезам лигни на легото. Аре бе, лягай. Не става лагва, човек, чакай. Опа, ще ям. Добре, както идете лага. И хора, това беше всичко нас за днес. Чакай, чакай, чакай бе, чакай да легна. То чакай малко. Да. Не, чакай! И то ние всичко направихме, то няма смисъл. Ей, чакай поне да легна, бе. Стой, бе. То чакай. Ми лагна. Заби ми сервер, аре. Аре. Чакай да оставя нещата в честа. Добре, за гост. Добре, аре, хора, това беше. Да не мога го отворя. Маре, чао. Пфу, и това беше са, надявам се да ви харесва епизод Водната парзаха. Коментирайте, оценявайте, чао. Посетите профил на Серкас. Yeah.